2022 година, след поредица от протести, се проведе среща между управителния съвет на Камара пътища и министър-председателя Кирил Петков в присъствието на неговия началник на кабинета. Там на многократно зададени въпроси премиера категорично заяви, че междуведомствената работна група, формирана между Министерството на регионалното развитие и Министерството на финансите, ще приключи своята работа, както беше нейния срок, 7 май тази година. За съжаление, това твърдение се оказа невярно. Междуведомствената работна група излезе чак на 15 юни с някакво становище. На същата тази среща премиера обеща в срок до 30 юни, както беше в действащите към този момент споразумения между служебното правителство и фирмите от Камара пътища, до 30 юни ще си получим всички пари, което също се оказа лъжа. Междувременно, както казах, на 15 юни, това се наричам фамозната междуведомствена работна група, излезе с един доклад, според който доклад 80% от извършените дейности представляват основен ремонт, ерго незаконно строителство. Отново лъжа. Имахме възможност и на предната пресконференция, когато коментирахме този доклад, да подчертаем, че самата междуведомствена работна група в собствения си доклад с дебели букви подчертава, че тя не притежава никаква компетентност да се произнесе по това, коя дейност е текущ ремонт и коя дейност е основен ремонт. Същото имахме възможност да чуем от тях на предварителното изслушване, което се проведе в регионалната комисия. Като там стана ясно още нещо, съпредседателя на комисията господин Андрей Цеков заяви, че те дори не са си направили труда да се обърнат към научната общност в България, за да разберат от специалистите кое е текущ ремонт и кое е основен ремонт. Истината е, че тези 80%, за които се твърди, че са основен ремонт, което е лъжа, всъщност са обосновани на една единствена технология. Всички ремонтирани участъци, в които има студено рециклиране, са обявени от тази междуведомствена работна група за основен ремонт. За щастие, в България все още има компетентни държавни институции и след като господин Ананиев лично възложи на ДНСК да извърши проверка, на 1 юли ДНСК излезе с допълващо становище, подчертавам допълващо, не второ становище, различаващо се от първото, тъй като в първото становище, което е дадено през февруари месец, изобщо не става дума за студеното рециклиране. Та въпросното становище на ДНСК, която е единствената компетентна институция да се произнася по строителните обекти в България, изрично се казва, че студеното рециклиране е технология за текущ ремонт. Краткият анализ след това становище на ДНСК показва, че от 903 междинни доклада, включени в доклада на междуведомствената работна група, 97% всъщност са текущ ремонт. Това е и всъщност основният проблем в момента, основно на продължаване на промяната, тъй като ние имахме възможност да се срещнем с няколко парламентарни групи в парламента. За тях има политически проблем. Няма как да кажат, че това, което твърдяха след излизането на доклада на 15 юни, всъщност не е вярно. И да признаят, че единствено от политически съображения, надявам се, да няма и икономически контекст за това, те са си позволили да издадат доклад, който съдържа невярно съдържание. Де-факто сме свидетели на чисто политически опит просто да не се плати на пътностроителните фирми. За мен е необяснимо патоса, с който премиера обяснява как бил спрял толкова милиарда за ТРП, толкова милиарда за строителство. Така е, господин премиер, спрели сте, само че сте спрели ремонта на 3000 км пътища, жизненно важни за населението на страната, и сте спрели ключови инфраструктурни проекти в държавата.
Ако аз бях на ваше място, никак нямаше да се гордея с това. Освен всичко друго, забавянето на плащането ще доведе до лихви и неустойки, както вече сме имали възможност да кажем, за над 150 милиона лева. 3000 км в момента стоят без по тях да се извършват никакви дейности и те продължават да се разрушават. Тоест, когато и да се прояви политическа воля за разрешаването на този проблем, в крайна сметка цената, която ще заплатят данъкоплатците, защото тук не държавата, не премиера, не финансовия министър дават парите, дават ги българските граждани, за да получат безопасни пътища за ползване, тази цена ще бъде много по-висока, защото още един строителен сезон, поради неумението да се вземат държавнически решения, още един строителен сезон ще бъде пропилян. Така че за нас ключовият приоритет, и тук отново искам да се обърнем към всички народни представители, които притежават минимална държавническа съвест, да направят всичко възможно в рамките на оставащите дни от Народното събрание решението от 20 април да бъде променено така, защото правомощията по решаването, по поддържането на републиканските пътища да се върнат там, където са конституционно вменени. Министерски съвет, Министерство на регионалното развитие и благоустройството и АПИ.